Намираме се пред центъра на ООН в Женева. Това е всъщност централния офис на Европа за Обединените нации, който се намира тук в Женева, и зад него има един огромен червен счупен стол, най-вероятно счупен нарочно или не знаем защо, но е голяма атракция, подобна на тази, която си имаме в България, само че стол е малко по-голям. Вътре не може да се влиза вътре. Не се влиза вътре. Какво ще кажеш, Въстък? Че бихме път, макар и безплатно, да го видим. Да. Ето и от малко по-близо самата сграда с наредени всичките знамена. Разбира се, ние не можем да влезем довътре, но поне можем да покажем